Здравейте! Аз съм Венцислав Ников от Агенция за недвижими имоти Топ Естейт и днес се намираме в село Поликраище, където ще видим една къща, която е напълно ремонтирана и готова за нанасяне. Село Поликраище е разположено само на 15 км от град Велико Търново и на около 10 км от град Горна Оряховица, като напоследък то е едно от най-предпочитаните за живеене села в областта. Къщата, стилът на къщата е дърво и камък. И сега започваме от всекидневната. Както виждате, стилът е доста интересен. Отоплението е посредством климатица във всяка стая, както и котел, който ще видим малко по-късно. Тук има камина. Къщата е напълно оборудвана, обзаведена и се продава във видът, в който я виждаме. Започваме от главната спалня, която е с отделен санитарен възел. От тук отиваме да видим другите две спални, които са предвидени за детски стаи. Първата спалня и втората. Сега ще видим банята с туалетната, които също са направени по един много интересен начин. Душ кабина и хидромасажна вана. Жилищната площ на имота, който гледаме днес, е 150 квадратни метра. И от тази врата стигаме до таванското помещение. Може да видим плочата и тук останали материали. Преди да излезем да видим двора, отиваме и в избраното помещение, където е и котела. Площта на дворното място 1300 квадратни метра и в него са разположени няколко постройки. Като това е старата къща, която в момента служи като склад. Имаме беседка. Барбекюкът, както и навес с функционираща пещ. Отделно от къщата имаме лятна кухня, която също е напълно обзаведена и оборудвана, като разполага с печка за готвене, климатик. Имотът също така разполага и с слънчеви колектори за вода. Сега слизаме да видим долната част на двора. Имаме също така и пълноводен кладенец. Ето е къщата отвънка.
склад, старата къща. Подход от улица за автомобил. И гараж. Ако видеото ви е харесало и искате да организираме оглед, може да се свържете с нас посредством нашите страници в Facebook, TikTok и Instagram Top Estate, както и номерът оставям по-долу в описанието. Благодаря ви за гледането, приятен ден!